Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното и единствено издание на Пауза предизвикателство с Баткови и Закари. Тъй като много време ни карате да направим нещо заедно, ето че това най-накрая се осъществи. Също така, отмъщение ще може да видите в неговия канал, но тъй като той има малко проблеми, видеото ще бъде качено след около 1-2 седмици. Все пак линк към каналът му ще сложа долу в описанието, така че ако искате може да отидете и да се абонирате. А ако искате да правим още подобни глупости, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Хора, време е за първи път да паузираме Закари с нашето дистанционно. В момента той е в кухнята. Последното нещо, което видях да прави, е да си прави кафе. И сега ще го посетим. Така, я да видиме какво става тук. Какво става, братле? Що? Събуждам се да разтягам. Какво правиш, бе? Ами, пауза! Останал си като самурай, човек! Чакай! Тука му е кафето, както ви казах. Я чакай малко. Какво гледаш тук? Някаква реклама. Сега ще му разгледаме телефончето. Я да видим с кой си е говорил последно. С хора, които не познавам, но... О, мама! Не знам дали имаш против да говоря с нея, но... Ще проведем един бърз разговор. Така, звъни, хора. Чайте да обърнем камерата. Фокусирай камера. Добре, готови сме. Ало, кажа, Слънчо. Ало, здравейте, здравейте, госпожо. Здравейте, кой се обажда? Един приятел на синът ви. Така. Да, кой? Имам няколко въпроса. Първо, според вас, синът ви, добро момче ли е? Да, разбира се, как най-доброто. А вие знаете ли, че го хванах да употребява наркотици? Не е възможно. Не е възможно. А ако ви пратя снимка и видите, че цялата маса е с трева и други глупости? Не, това ще е някакъв монтаж, нещо. Кой се обажда? Кой той е приятел? Как се казваш, бе? Тайна. Как? Как ти е името, бе, ти леш? Ало? Добре! Майка му просто ме ректна. Няма какво да кажа. Не съм очаквал такова нещо. Боже господи. Чакайте, а той има парола. Я си дай пръстчето, защото... Натисни бе. Така. О, отключи се. Чакайте, че се изпотих. Ох, целия станах червен. Сериозно. Майка ти те обича много и не знам какво да кажа, в смисъл, беше готова да ме убием. Случайно влязох в Инстаграма. Защо си си сложил Инстаграма долу в куикитата? Не знам. Искате ли да пуснем едно лайвче? Да видим. Надявам се интернетът да ти е добър. Готово. Наживо сме, хора. Така... Я да видим сега колко човека ще дойдат. Да обърнем камерата. О, здравейте! В момента правим пауза предизвикателство. И Закари е леко замръзнал в една доста странна поза. Това е малък спойл за вас. Да видите какво ви очаква. Секунда. Така. Боц. Боц. Ами хора, за жалост не мога да ви покажа повече, защото това ще бъде в клип, тъй че може да го очаквате възможно най-скоро. Бай-бай!
Ами, аз предлагам вече да му върнем телефона, защото притеснявам се да вляза в снимките му, че не се знае какво ще изскочи от там. Тъй, че да му включим камерата. Ей така, да му оставим телефона. Хващай. Виж колко си красив само. О, е. Секси бой. И... вече можеш да движиш. А! Ох! Не! Headshot! Цели ми камерата! Чакай малко и сега ще прибия. Не! Хора, помощ! Помощ! Не, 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 сега ще прибия. Кажи. Не знам къде да избягам. Аз и тръгвам. Чао! Чао! Не! Не! Пусни! Не! Отвори ми вратата, ей! Здрасти! Кажи, върши една кубитичка. Махни този чехъл, моля. Кой чехъл? Моля. Чехъл няма. Айде, къш. Разкарай се. Ще щупиме вратата. Ще останеш без входна врата. Ще плаща. А, не, не, не. Съжалявам. Влизай, влизай. Влизай, влизай. Страх ме. Закито отиде до туалетна и после като се върне обеща, че ще направи нещо за ядене. И аз смятам леко да го тролна. Е, ти не писам този телефон. Не, ама така се изсрах, че просто... Не ти личи. Че аз да няма да се ръмъзни. Кво ще ядеме? Ти тиган от балата. Не знаеш къде имаш тиган? Не знам къде. Намери го. О, Боже. Кво ще правиш? Яйца. Яйца на очи? Не, бърко. Бъркани. Не знаеш какво е бъркани яйца? Знам, ама предпочитам на очи. Ние когато ужехме, че когато ще да прави бъркане, предпочитам на очи. Еми, окей. Сериозно. А? Ако имаш климатик, можеш да ти дам да затвориш, ама... Тая жига затваряш прозор. Окей. Да отворя в прозор, къде сте го. А, добре. А, чакай. Колко и само да направим? Оф, аз две искам. Прибри за малко част, това задник има умина от тук. Еми, отслабни бе, няма да ядеш ти, само за мене. Значи... Дим да том живот. Купичка на... Не, не, купичка на днес. Що, дай ще пробваме. Къш ме. Къш ли? Абе... Аз до сега не съм брал бъркани яйца. Мога? Еми, не съм. Мога други губити, но това не съм пробвал поне. Човек, пърканията забравя още преди да правиш секс. Добре. Как? Това май е отвален. Ще за тебе. Точно какво? Нещо ми се струва твърде... Не! Ако се беше спукал, щях да те убия. Ще беше много забавно. Майко... Няма сила да счупи едно яйце. Сърли го. Няма. Аби сърли го бе. Дай ми... Не, не, не!
Нямаш ли салфетки? Не. Не ползваме в тази къща. Има туалета пред тя. Не се бавам. Тука няма. Взима туалетата. А, да, да. Какво ще преди да вземеш туалетата? Взима туалетата или мога да работи? Причина му следа със сирене, ти нали мога да ядеш? Сирене мога да ям. Ето също има... Знам, но не е директно прясно. Прясно мляко. Знам, но е директно прясно мляко, нали? Какво? Не е директно прясно мляко. Да. Е, да, но сега няма... И, то загоре. Еми... Ще десе ли на това, че е по-сложно. Много яко не си се справил. Не. Значи слагаш яйца, слагаш сирене, може да дадеш малко чубрица и след това, като го изсипваш, ще бъркаш това, човек става много вкусно. Сега в мен не знам. Ял съм, ама... Много че е сложно да си ги правиш. Не, по-лесно е... Кое? Научи, пляскаш на тигане. Много мразен съм научи. Пак са яйца! Не, не, много съм гадни. Както и омлет. Аз обичам омлет. Или ще починеш по вид на палачинка, или ще е палачинка с шоколад. Два тона с омлет. И сирене. Или не. Ще е така много пеша, защото... Не се състарай, толкова ще е. Все толкова най-яш си рода. Я... Пърни е там горе. Къде е тука? Не, тя са така. Вземи отровата за мишки и я хъпни. Какво? Вземи горе купата с поправките. Кои? Има само една купа с поправки. А, аз друго чух. Тя ще се разпадне. Ще се разпадне, простатата ще се разпадне. Ама не, разпада се. Не хвали с две ръце, бе, маняк, не можеш на фитнес. Много е тежка, внимавай. Внимавай, много е тежка, ти казвам. Ще заякнеш. Мене беше страх да не се изсипат върху мен. И ти да поливаш гол в ваната с мляко, страх го едни поправки да не се изсипат върху него. Какво е това? А? Жива облик. Имаш лично посадно. Не се бавам. Не ме пипай с мазни ръце. Не съм мазни, бе, олиготвен. Къш. Как съм мазни? Бе, много си смотан, че. Нямам нищо. Е, ти го махна. А? Ти го махна. Еми тогава. Какво спиташ да набараш? Това беше преди сам да се го махнеш. Не сте ли готови? Да, тая начин няма. Пауза! Е, няма за тебе. Хора, я вижте какво ни сготви Закито. Едни вкусни яйца на очи. Чудя се да ги изчакам ли да изтинат и да си хапнат, поне да ги пробвам или директно да се разкарам от тях. Знаете ли какво? Я чакайте. Надявам се да не са пауза. Чакай сега. Никой не е казал, че играе по честния начин. Чакай сега. Какво да ти сложим? Момент. Задръж. Чакай, какво да ти изсипе отгоре на това? А, да, чакай малко. Що не се виждаш? Стой така. Чакай малко. Значи, в неговия канал
Малко ще го прецакам. Да, знам, че не е честно. После ще продължим по честния начин, но само за малко, нали, просто... Да, сега ще си продължим. Няма проблем, нали? Да. Това е за това, дето направи с майка ми. Ще ме извинява. Плей. Значи... Беше паузирана. Взе се дистанционното, паузираме, отпаузираме. И пази се стана замръзнал! Нищо не е станало. Нищо не се е случило. Хора, ще му го върнем тъпкано, но преди това... Така... Трябва да се подсушам... Не там! Извинявай, ама просто не там. А къде? На там, където не е вряло. Добре. Така... Първо да си избърша ръцете. Аз най бях тази полза. Не знам коя полза си била, но после ще те направим в друга полза. Това мисля, че не е с твоя канал. Това може да го кажем в моя канал, но с твоя канал мисля, че не са готови за това. Така, сега. Вкусните му бъркани яйца. Първо, да се отървем от лъжицата. Не, я няма да я хвърляме. Но то вече е пълно с вода, така или иначе. Исках да му прецакам яденето, но той го прецака преди мен и сега трябва да се отървем от него и... Преди да те отпаузирам, да ти кажа, че сега трябва да направиш нови яйца. Плей! Дочи ли да ги измътя? Става! Нали знаеш преди да произведете яйцата, че трябва да чеиш? От кошката петела такова, после си... Аз такова... Аз си тръгвам! Ай, сега долет си яйца, чували си! То, че ми беше топо беше, но не беше нужно той да ме къпе. Надявам се все пак клипът да ви е харесал. Ако е така, не здравите да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!